Здравейте, приятели на бокса! Аз съм Юли Рачев, който ще бъде водещ на Боксмания за връщането в Зимния дворец на 18 май, петък от 18:30 часа. Всеки от вас, който е споделил събитието Боксмания за връщането във Facebook, има шанса да спечели голямата награда VIP маса за 8 човека именно за Боксмания за връщането. Време е да разберем кой е печелившия. Ето това е голямата награда на Боксмания за връщането. Маса номер 23. 8 VIP места. Билета, или по-скоро билетите влизат в ето този плик номер 23 и се запечатва. А при кого отива този плик номер 23 ще разберем сега. Тук са всички, които са участвали в споделянето във Facebook. Аз бъркам и да видим едно име. Кое е това? Победител е Станой Табаков. Ето, да се види по-добре. Станой Табаков. Печели VIP маса 23, 8 човека за Боксмания за връщането. И за да докажем, че гласуването не е манипулирано, тегля още едно име. Светослав Мартинов, който ще бъде резерва, ако случайно не успеем да се свържем до 2 дни с Станой Табаков. Тези от вас, които не спечелиха сега, могат да спечелят на 18 май, петък от 18:30 часа в Зимния дворец. Можете да станете свидетели на най-грандиозното боксово шоу на България – Боксмания за връщането.